Руме, разкажи за чашата. Доста тежка история, която започва така. Никифор нахлу, изпепели, закла, близка горя. Народът ми умираше. Трябваше да измислим план и го направихме. Отстъпваме, но не се предаваме. Тук ще да ги спрем и ще ги пратим в пъкъла. Паника! Факли падат! Стяга се примката! Главата на империята падна в тъмнината! Да живее България! Не е жестокост. Закон на степта. Силата на противника в ръцете на победителя. Оренда. Ханът ще придобие силата на своя противник. Като феникс от пепелта, изградихме отново Плиска. Силни сме, когато сме заедно. Да се запише в историята. Тук не се гори безнаказано. България помни и отвръща.